И здравейте, хора! Аз съм Стоян Бегединев. Днес ще направим отново един много интересен, не знам дали ще ми бъде интересен, но пак ще бъде епизод. Съжалявам, че съм нафармил толкова малко кланчеста, но пак имам да го отворя. Все пак, знаете колко много пъти съм отворил кланчеста на клип. Добре, ще го отворим. Айде. Знам, че нищо няма да ми се падне, но хора, вот такова. О, принц! Хора, той беше кланчеста. Какво? Принца нещо видях, че може да ми се... Окей. Като събера пари. Добре, ти иска 2000. И не знам какво да играем за този епизод. Или батъл, или тука. Айде хора, от мен да мине, давам 10 диаманта. Хора, продължаваме. Добре, тук малко ни пощупиха колата, но сега ще ги оправим. Както ви казвам. Гаден Wizard. Но ще го изпратим някъде на плаж. Както е се вика. Ариум, да. Фак. Добре, принца му убя. Събирам за лава хант. 7 еликсир, както всеки знае и вижда. Този вече ще ни щупи колата, но сори. Отписах ми я директно. Не, фак. Искам аз да му щупа колата на този пич. И беше останало малко. Ако я беше оставил, ако не беше пускал такова, ще да я щупи. Добре, хора, продължаваме. Сега сме щупим колата. Наравен сме. Продължаваме същия дух. И виждаме, че той ни пуска Грейгард. Извините, майка ми. Беге. Факт, Роналдо мърсни. Мамка му убиха, ама. Хора, извините, просто много се напрягам. Не знам какво ми става. Много тъпо Wizard. Умри, мама, ти нищожество. Де го пуснах ти? То от нерви вече грам няма. Този път не се познал пък. Айде, хора, то смаби. Не, то смаби. Стига, дори 3 купи ми се ба. Тук са много силни, пък аз съм пълнен до. Вече ма страда да играя, бе, хора. Те ще си ги подобра на левия 100%. Продължаваме с класик чернинджа. Ако падна 3 пъти, извините, че съм падал толкова много пъти, но какво да се прави? Такъв е живота. Не само победи.